Време е да бъдеш безкрайно честен със себе си. Вече знаеш какво ти струва барборкото. Стрес, дискомфорт, тревожност, безсъние, емоционална болка, хаос. Въпросът е, стига ли ти вече? Ако не, това е окей. Никой няма да ти ги вземе. Ще го усетиш, когато дойде моментът. Но ако ти е писнало от барборкото, заяви го чисто и ясно. Няма повече да живея под контрол на барборкото. Не искам стреса и страданието, които идват с него. Искам отново да се чувствам добре. Точка. И нещо невероятно се случва, когато го заявиш. Стресът и болката може още да са там, но вече там си и ти. Не просто като сляп последовател на барборкото, а като един истински човек, който е готов на промяна. Който казва на барборкото едно голямо чао. Барборкото